Вярвам, че всеки един от нас мечтае за големи неща, за успехи, които да променят живота ни, върхове, които да покорим. Но често забравяме, че големите успехи не се постигат с един голям скок, а с много малки стъпки. И когато гледаме на живота си като поредица от много малки стъпки, осъзнаваме, че всяка една от тях има огромно значение. Всяко малко усилие, което влагаш днес, те води по-близо до целта ти. Може би сега не виждаш как точно ще стигнеш до върха, но ако се съсредоточиш върху всяка малка стъпка, ще осъзнаеш, че вече си на път. Тайната на успеха не е в това да прескочиш препятствията, а да ги преодолееш стъпка по стъпка. Няма нужда да виждаш цялата стълба. Важно е да направиш първата стъпка и след това още една и още една и още една. Малките стъпки ни дават увереността да продължим. Те са доказателство, че сме способни да се движим напред. Дори когато пътят е труден и неясен. И дори когато нещата не вървят по план. Малките стъпки ни дават сила да продължим, да не се отказваме. Запомни, че всяка малка победа е част от по-голямата картина. Всеки ден, в който ти полагаш усилия, е ден, в който ти се приближаваш до мечтите си. И не забравяй, успехът не е момент, а процес. Процес на постоянство, на вяра и на решителност. Така че следващият път, когато се почувстваш, че не правиш достатъчно, че не виждаш резултати, спри. Поеми дълбоко въздух и погледни назад. И ще видиш, че си изминал много повече, отколкото си мислиш. И продължавай напред, всеки ден, стъпка по стъпка, защото всеки ден и всяка крачка те доближава до твоя успех. Аз съм Алис от Нова Инсайт и ако това видео ти е харесало, последвай ме за още подобно съдържание.